Връщаме се в студиото, но вече с бизнес акцента в темите. В момента на пазара има един продукт, който въпреки, че поскъпва, не спира да се търси, а става и все по-достъпен за купувачите – жилището. Според изчисленията на агенции за недвижими имоти от 2012 година имотите в София са поскъпнали с 20%, но пък и лихвите по ипотечните кредити са спаднали рекордно ниско за България. В студиото на бизнес темите поканих тази вечер госпожа Ясна Божинова, маркетинг менеджер, и господин Христо Георгиев, директор продажби в агенция Arco Real Estate. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Здравейте. Първо да ви попитам, което е най-задавният въпрос, как в момента върви пазара на недвижими имоти? Има ли още покачване последните 15-та и 16-та година? Ваши колеги казват, че всичко върви нагоре. Факт, така е. Интересът на купувачите е доста засилен, продиктуван от тези неща, които вие споделихте. Определено повече хора се насочват за покупка на недвижим имот и това довежда пък и до малко по-активно раздвижване на пазара, покупко-продажби, и тази година вече доста силен и мощен ръст на новото строителство. Между другото, ние как малко така абсурдно звучи, хем поскъпват нали, жилищата с 20% за 5 години, обаче пък и интереса не намалява. Явно има едно уравновесяване за това, защото спаднаха и ипотечните кредити. Това влияе ли на пазара, госпожо Божино? Да, разбира се. Значи, ако говорим за поскъпване, то по-скоро, нали, да речем, че 2008 година, когато беше пикът в цените на жилищните имоти в България и в световен план. Ние в момента сме все още не сме достигнали този пик. Т.е. цените биха могли да растат между 10 и 20% още, за да достигнем тогавашния размер. Така че да. И това съответно помага, нали, дава една така увереност на самите купувачи, че все още е подходящ момент да си закупат жилище. Цените все още не са се дигнали достатъчно, те растат с едни умерени темпове и това се определя от търсенето, съответно. А какво се търси най-вече в момента на пазара? Примерно да кажем София и големите градове, защото доколкото знам, в по-малките окръжни областни центрове пазара е застинал, нали? Няма такова търсене и предлагане. Да, то това е нормално. Нали? Все пак в столицата е най-голямо движението. Ами все още се търсят най-много тристайни апартаменти. Между 75 и 100 квадрата. Цените съответно варират между 800 и 1000. Зависи от района, могат да достигнат и до 1200-1300 евро на квадратен метър. Колкото до двустайните апартаменти, те съвсем малко изостават от тристайните жилища. Те също цените варират между 45 000 до 60-65 000 евро, според зависи от района, в който се предлагат и състоянието, в което се намира съответно имота. Господин Георгиев, така последно време се говори именно спадането на ипотечните кредити, обаче също така съпроводено и с спад на лихвите по депозитите. И затова хората вече не им е изгодно да си държат спестените пари в банки. Има ли такива покупки с цел инвестиция? Определено от тази година забелязваме един доста сериозен ръст в покупките за инвестиция. Те са в няколко аспекта. Единият е в отдаването под наем краткосрочно, където тази инвестиция се възвръща многократно, много по-бързо, но пък съответно и ангажимента на самия собственик е в пъти по-голям с грижата, с поддръжката, почистването, обслужването и разхода по отдаването, тъй като това са така наречените лоу-кост полети, които София вече стана доста атрактивна дестинация. Имоти, които са в центъра, около така възлови места, централна ЖП гара, автогара, района около Младост, бизнес парка също е доста интересен, защото той е свързан пък с такъв тип бизнес пътувания. И другото, което е свързано с инвестициите в недвижими имоти, които хора са традиционно си ги отдават дългосрочно. Там възвръщаемостта е малко по-малка, но пък е малко по-сигурна, защото и ангажимента на собственика е по-малък. Госпожо Божинова, казвате, че тази година има така на пазара предлагане най-вече на нови жилища. Очаква се до края на годината 20 или 30 хиляди жилища да бъдат построени в София и в големите градове. Това няма ли да балансира пазара? Така че търсенето и предлагането да се уравновесят?
Ами да, в интерес на истината, така, развитието на новото строителство стартира още през миналата година. Бяха много нови проекти, влезнаха в сила. Нали, голяма част от тях стартираха през 2017 година. В един момент очакваме, че пазара ще достигне своя така капацитет и това ще доведе до едно нормализиране на цените. В никакъв случай не очакваме те да растат главоломно и не бихме могли да кажем, че очакваме бум, балони и такива неща, свързани с пазара. Нали, това се спекулира, възползват се от него както продавачи, така и най-различни хора по веригата в недвижимите имоти, но със сигурност цените ще се покачват постепенно, няма да има големи скокове, по-скоро бихме могли да кажем, че ще се повишават цените на качествените имоти, които са на добра локация, с добро разпределение, с така по-добра квадратура и те съответно по-бързо ще се реализират на пазара. Като казахте качествени имоти, да направим една разлика при новопостроените жилища малко след промените. В началото на 90-те години новото строителство беше с едно качество. Какво е сегашното качество, господин Георгиев, да ни кажете? В пъти различно. В пъти по... така, ако трябва да направя ретроспекция, в зората на демокрацията 90-те години действаше един закон за ЗТСУ, който беше наследство от социализма. 2000-та година той беше променен в закон за устройство на територията, ЗУТ, който даде съвсем различни предписания и то се вижда осезаемо в архитектурата. Задължително от външна топлоизолация, много по-цветни, много по-красиви сгради. Инвеститорите в различни категории започнаха да инвестират в група сгради, които дават възможност за оформяне на околното пространство, за едно добро премерено отстояние от съседните сгради, изграждане на инфраструктура и все още се срещат така нареченото свързано застрояване, където в центъра се калкан в калкана и там също има едно разчупване с цветове, с съответно балкони, различни видове инокс, ковано желязо, нали, на балконите, така че дава един осезаемо различен и приятен за окото архитектурен баланс на самата среда. Вашата фирма Arco Real Estate има поглед и върху продажбата на жилища в затворени комплекси. Кое се търси повече там? Да се закупи жилище или да се наеме жилище там? Защото там предимствата да живееш действително са по-различни, отколкото в едно ново жилище, което обаче си е съвсем обикновено част от даден жилищен квартал. Да. Аз може би ще разкажа малко повече за затворените комплекси. В София в периферията се образуваха наистина едни такива комплекси, които дават една свобода на човешката инициатива за спокоен начин на живот. Един от тези комплекси е близо до бизнес парка и той създава така на хората, които имат по-високи изисквания за самите себе си, за своя начин и стандарт на живот, едно обезпокоение. Така да живеят необезпокоявано, с гараж, с парко място, с наистина паркова среда, където с охрана, сигурно. Охрана, денонощно видеонаблюдение, там случайни хора не могат и да влязат. Има също така по протежение на Симеонско шосе един така вече наложил се комплекс, затворен, с спа комплекс, с басейн, които дават наистина на хората, които имат натоварено ежедневие, връщайки се вкъщи, освен жилище, да имат и едно спокойствие, което не винаги градската среда, индивидуалните нови кооперации, които се строят, могат да го предразположат. Това е малко по за хора, които имат изисквания. Един комплекс също така пак от години наред наложи своето присъствие извън София, то е на около 15 км, там се изгради абсолютно всичко. И самите купувачи тук, те купуват повече за себе си. Тези имоти са семейни имоти с по 3, по 4 спални тип къщи, редови къщи, самостоятелни, с прилежащ двор, където хората, които очакват такъв начин на живот, го намират. Има и в южната част на София такъв тип комплекси. Повече това е ориентирано към задоволяване на жилищните потребности, не толкова за отдаване под наем, макар че има и се търсят такъв тип наеми, където самите наематели пък очакват такова нещо.
Госпожо Божинова, много е важно във вашата работа отношението между, да кажем, клиента и вас като посредник. Как изграждате това доверие и как защитавате интересите на вашия клиент? Било дали продавач или купувач? Това е един много дълъг процес. Всички ние от бранша полагаме усилия да градиме този имидж и това добро име, основно с професионализъм и с коректно отношение към клиента. Всеки един клиент, който дойде при нас с неговото търсене, дали той иска да си закупи жилище, дали иска да продаде своето жилище, основното нещо е, което брокера трябва да направи, е да защитава неговия интерес. Това може да се случи по различни начини. Основното е, че е важно да се регламентират взаимоотношенията между едната и другата страна. Не бива да се пристъпва към сделка на всяка цена или такава, която има неясни неща по нея. Не го ли съветвате, ако, примерно, клиент иска на реално висока цена, че това в момента не е възможно да се получи? Абсолютно. Защото все пак по-добре е той да не чака, примерно, 2 години да си продаде жилището на цената, на която той си е наумил, а по-добре сега да вземе пари. Точно така. Това, което ние правим в тази насока, ние даваме реална пазарна оценка за въпросния имот. Как да обясня? Продавачите са склонни винаги да добавят една емоционална стойност на собствения си имот. И това е съвсем нормално. Те продават собственото си жилище и са обвързани с него. Това би им попречило да го реализират в някакъв нормален срок. Случват се някой път, когато самия продавач не иска да послуша какво го съветваме. Той казва: не, аз ще си го продам на тази цена. И имота, за съжаление, залежава, застоява няколко месеца, дори може и година или нещо от повече, не дай си Боже. Затова по-добре е да се вслушат какво се казва. Брокерите все пак, това е тяхната работа, с това те се занимават ежедневно и в това са силни. Затова мнението им би трябвало да се зачита за вярно, когато се казва. Последен въпрос, господин Георгиев, ще поскъпнете ли още имотите и с колко през настоящата 2017 година да ориентираме нашите зрители, които в момента или ще купуват, или ще продават? Много е трудно да се каже еднозначно да или не. И би било погрешно, каквото и да кажа в тази посока, да отговоря еднозначно. Интересът е завишен, все повече се строят нови сгради, започват няколко така грандиозни големи проекти в София. Същите проекти има и в Пловдив, и във Варна, които излизат и на пазара вече. Търсенето, така бих казал, че е стабилно. Българина се слави с така желанието си за собственост. И смело мога да кажа, че инвестицията сега е добра, защото утре тя може да бъде различна и някой да съжалява. Подходящ финал за нашия разговор. Благодаря ви за този съвет. Желая ви успех във вашата работа. Това бяха бизнес темите. Благодаря ви, че бяхте с нас и тази вечер.